Продължава битката и с огнената стихия в Гърция. Телата на 18 загинали бяха открити в гората край село Авантас. Предполага се, че те са мигранти, тъй като полицията не е имала информация за изчезнали хора. С тях жертвите на огнената стихия стават общо 20. Властите успокояват, че за сега няма опасност огънят да премине и на българска територия. Въпреки това, горският пожар в гръцката област Родопи е голям и продължава да се разраства. Критична продължава да бъде ситуацията и край Александрополис. Вестник Катимерини пише, че са издадени заповеди за евакуация на селищата в северните райони Комотини, Кавала и Орестиада, в централния район на Виотия и на остров Евия. Пожарните служби в цялата страна са поставени в пълна готовност. Ръководството на университетската болница в Александрополис нареди на целия персонал и на пациентите да се евакуират като предпазна мярка.